Здравейте, сънародници мои! Аз съм хан Крум. В предстоящите 3 видеа ще споделя важни факти от моето властване, сред които са битката при Върбишкия проход и обезглавяването на император Никифор, както и създадените от мен писани закони. Да започваме. Произхождам от панонските българи, които след разпадането на Велика България се установиха в земите на днешна Унгария. Оттам моят род премина на юг от Дунава и стигна до висшите кръгове на българската държава. Поех властта след смъртта на хан Кардам и основах нова владетелска династия. През 805 година завладях източната част на аварския хаганат и разширих своята власт над аварите по Средния Дунав. Византия не беше доволна от разширението на държавата на запад. Нейните интереси към населението в Македония се срещнаха с нашите. През 807 година император Никифор I Геник предприе поход до Адрианопол, но така и не започна война с нас. През 808 година аз и моите войски навлязохме по течението